Рекорд беше в Майнкрафт. Мислех цялата седмица да снимам и ако не снимам някой от геновете в тази седмица, значи нещо ми се е случило. Да, това съм това ви предупреждавам. Ако не съм снимал един от геновете. То нека започваме, ето вижте. Ще влизам и пак е то контроля. Какъв е проблема? Просто не ги харесвам, настройки пак влизам. Сега ти само ви покажа, че не съм стал на Creative, пише назад. Пише да не станеш на... да иска да станеш на Creative, сигурен не си, аз съм сигурен, че не ще. Така, оправяме се. Звук. Така. Нека се приготвяме. За това видео ще отиваме да сме в тази пещера. Какво ни трябва да отидем на тази пещера? Първото нещо ще ни трябва кирка. Не копа кирка, а айрон кирка. Това спира да го... докато тупя. Така. Сега просто за 3 айрон. Ето ще направи дом в меч. Приготвям се за там. Столчове. Много столчове. Мисля, че ще ми трябва нови... ще ми трябват нови честове. Ще отидем после моето дълго. И ако просто тук ще го поставим. Добре ще го такова. Ще му поставим. Тя класна е, да скипиш вниманието. Да ги покажа. Така. Перфектно. Това ще трябва малко пътки. Обървах пътки. Това правим меч и кирка. На кирка един меч. И една кофа. Не знам ако съм направих купах меч. Ако съм направих и меч, като по-много направих купах меч, мога да го пука. Само тя килка за пътя диаманти там да бяха. Нека че това е нощни. Така. Нека вземем малко вода за акселото, да го спасем и него. Ще макар ще го отглеждам само. Може не знам къде е. Може да се откажем акселото. Нека отиваме към тази пещера там долу. Май малко съм готов за ихела ми. Да, не съм определено готов за ихела ми. Хора, само ще направим едно нещо ихела. Трябваше не става да гледам пак извън кадър. Сега ме гледате, точно му направя буквално се, че съм извън кадър, съм го направил извън. Което е фема и е хапнала. Точно направя. Съм вече. Хилвам се, като гледате. Убих няколко поляни вечки за хилвам, защото по този
Аз не съм искал, даже ли го убивам да ви кажа. Ти ме нападаха, защото съм малки. И... Так, голям... Но мисля, защитят и успя да се направи в едно, която се замаза. И мисля, че ще трябва някакво да направят нещо с топовата, да не са същата. Да не стават... Какво успя да се направи? Пъскет, водна бойня. Вау. Май, ще трудно да го заставям да го уча, защото... Не... Ай. Нищо не може да направи. О, да, може да бъде сърце. Слушай. Даже какой квест. Забравих какъв е хитбокса на тия драна и късъзнаните. Трябваше да умра буквално. Не съм кои хил съм да глупам да умра нещо. Не, няма. Така, мисля, че съм готов. Планирах се отново с тази броя, колко вече е демечната от квестите отдавник. И от тези блинки, не знам за какво се бутнах тях. Искам да кажем колонка. Това тук. И да отиваме към тапика хора. Малко умеях от приятел, като не ударни като се бъде. Това зомбито. Това е добре, че се стига. Тя болненки, когато гледат от таки звучат лекува това по дялите си. Сега отиваме в жумките вече. Шумпек. Май трябва ще съм прави щит. Малко по-късно. Тези места, защото ето това се случва. О, благодаря за въпрос. Къде е това?
Слайм? Тихо. О, това е много красиво. Това диаманти са го. Долу са. Отивах долу за един диамант. Аз се зомби с каменен меч, който може би е мой. Айде? Айде? Да, мой. Ето го. Това е какво. Може. Да, ти къста нещо за нещо. Ще взема от тия бета, що сметяват за кота. И се отглеждаме и отвънка. Не знам да я са. Така. Еко е красиво. Наистина, красиво е, да е. Колкото има мобове красиво. Ега ми. Не! Много се отутка. Къде е? Чум. От към си. О, още един? Не знам, ще ги спомня. Само един ще взема, извиня. Майко, колко много има тука! Хилете там, докато не искам не искам никой да умея. Някой ви го умеят, някой тук. Диамант! Някой па... Той знам да знам да го вземем по диамант. Така, зомби. Тихо. Казах, като го убиеш. Гледам тук за да ме сосата пастики. Що слоим? Разменение, къде? Не знам какво прави, нищо чувам да скача. Това е ето? Аз мисля, че е... Да, искам. Аз искам тук. Изкъпнем. Що нищо прави? Първо да го буднат. О, будна го и умея! Искам да кажа, че не можам да насоса, не че... Какво се случва от тук, бе? Аз... Бе, такова баба. Няма нищо там важно как гледам. Тази пещера не че толкова, да кажем, страшно отколкото чаках. Миналия епизод малко беше странно, този епизод трябва да ги спомням. Ще ме поделите. Чакай да допна това, но той ще допна екстрата. Вау, доста редстоун има тук. Не знам какво ще правя с него. Може ако има метки за
Просто може на само конструктор, който е просто може на лоу. Замахнути на мастер. Его... Не. О, мага, това зомби мисля, че се опита да му убие. Но спешно продължават. Не се случва откъде там това зомбите. Човека. Хубаво, това не е... Ако не кажеш, че това не е красиво, не знам. Това мисля, че това е злато там горе. Крипър, мистер Крипър. Господин Крип. Очакваш, че... Очакваш, че... Очаквах... Не трябва да се направиш, ще ти... Видяш ли колко тъпо умрях? Много ти... Преди винаги... Ето винаги е на вас може би се е случило да... Такова... Да... Чувствате се. Да паднете в... За да бъде да има крипър, това е. Не знам как да го кажа, просто за да бъде да има крипър. Много е достойно. Нали? Трябва да се направиш. Защото тия щитове ще блокват от атаката на скрида и крипъра. Идеалното е, че на щитовете, че не може да кликна и ето да кликна така за да го направят. Трябва да... Хубаво, извините, тя се спаза малко, нашите. И... Спокойно, спокойно ги имам на малко и глобим на скрипа. Нека не съм липко, да не го играме. Така. Сега гледайте хубавото нещо в щита. Това е, това е може. Отгледай преди това има скрит да убива. Рядко. От един чатък, да ви съм покрити му. О, да го. Така, единственото място, мисля, че не съм експлорър е там, дето гледам, ако видиш. Да. Там виждам нещо ще... ако искам много тия случая. Там се знам. Например, че мога да направя някакви свои неща. О, виждам къде са качен там. Ето ги... Ето има випто. И се умее. Ето всичко. Боже.
What? What? Morra, грешка, даже тут. Такая никакая комната. Идти в этом. Это наушники быстро. Так. Да. Да, как надо, как потера, да, Б, за что мне здесь полксита? Комнатку скажи. Така. Така, но там да принесу, там има нещо. Я даже може да знам пистолета. Така. Само се гледам. Стане пак нещо, някакъв крипър се спълни отново да бъде. Тут къде. Виждам там лапи. Виждам там лапи, трябва не да. Колко лапи са? Той го. Ето лапи ще ми трябва за енчантинг книги и такива неща. Така. Обязательно за мной так крипов. Ремитва. Какая КМС загубил. Как? Это надо было стать только на такие закажу. Какой-нибудь. Там мой, да. Могу и надолго не дам. Могу говорить. Блин. Не говорю. Вот так. Колку много лапи смотрю, так что.
пак. Такое много неща. За такова грипа за водом ви вече. То фу! Тук за хилна. Ето така го. Така ще го тепа докато за хилна. То няма как да има. Ако хора не знам какво направи тук. Така, така. Окей, ти ме спокойно. Не тя спокойно. Ще това видео докато си взема нещата и ще видим. Тази пеша и после така го снимам. Но доста умях и преди си взех нещата, се звънах и ще кажа, че това е от видеото лайк, който се скажете, аз бях на гейминг и до утре.